Ало? Ало, Ваня, здравей. Здравейте, преди да ми звъняхте, аз докато взема телефона и се трива търсих няколко пъти и не можах да се свържа. Да, и аз бях навън заради това. Какво става? Аз ви пуснах там на имейла, не знам, съобщението за цигарите на вашия имейл. Да, получих го, аз или по-късно днес, или утре сутрин ще го използвам. Ами щях да питам, понеже този Виктор, който беше в канал 1 сега в BTV, искал да участвам и щях да питам във вторник, защото така както усещам, Миря, нова телевизия ще направи голямата простотия под диктовка на той и аз смятам, че трябва ясно и точно да каже как стоят нещата, но преди това искам и разговор с премиера, защото не мога дали зад колисни или той да и трябва да става да работят или... Какво ще прави точно нова телевизия? Нова телевизия ще излъчва ето и са замъглените образи, с измислените хора. Рекламират го непрекъснато по 3, значи към 7:30 в неделя. Аз колко съм тази, ще се занимавам с Бойко. Там няма как да държим нещата. Аз имам единствен въпрос, господин министър. Разговарям с това, което аз дойдох. И че ще провеждаме принцип на политика, защото аз пак ви казвам, така са навързани всички тези. Ако се чели в стандарт, помните този на кулата, включително знаете, че и вашата началника на кабинета не настояваше за него да не го махнем. Аз ви казах каква сериозна информация има за корупция, пропускане на цели. Сега пише обратно във вестника, че МВР настоявало да бъде освободен, а пък ние не са борили против това на кулата да бъде съден. Абсолютно всичко това е обърнато на 360 градуса. Значи аз искам да знам, защото съм човек, който си държи на името и на авторитета. Аз искам да се разхождам свободно и да гледам хората в очите. Значи, или той осуетява и да престанат с тези измишлятини, или аз си тръгвам, във вторник излизам и казвам нещата от аз до я с истинските им имена. Това нямам друг такова. Просто това искам да чуя, защото аз съм поел определени ангажименти и никога не се отказвам и никога не предавам хората си. Но аз няма да си предавам екипа, защото това говори, че те в момента, така както ги атакуват, по никакъв друг начин. Всичките те си измишлятини. Това дело, което са го водили. Остана ясно, че цялата тенденция и цялата злоба, защото за нито един от тях, сами за себе си говорим, няма даже нещо, което да морално укоримо, пък ама ли да това. Това, че за този Янков, дето беше. Ами в митническото разузнаване са оформени всеко едно негово идване и подаване на информация е оформено, извършена проверка и резултат от проверката. И в същото време притискам с цел да проверка, но има извършени 15 проверки, само една е с резултат. А Свиленград има извършени 45 проверки само с 2 резултата и той е фиктивен. Въобще документално няма нито един от тези за какво да бъде укорен. Сега долу разбрах за какво става въпрос. На Шишков е написал актовите на Лукойл. А чувам ли се? Там, където беше за оцветеното гориво, което не отиде в детските градини, не отиде тежко гориво. И той е на данъчния склад и на всички на фирмите ми е написал актови. Като запрашвам, казал, че няма да бъде. И затова виждам, че всеки един, от който аз съм искал да си свършва работата, да бъде абсолютно принципен. Няма значение коя фирма стои. Той е сега подложен на атака. Ако аз разсъждавам, ако един от тях аз ги предам, вие споделете един човек от екипа, другите ще кажат хубаво, ние как да извършим това, защото знаете какво нещо. Не се тръгва също в фирми, които с години са знаело, че са под покровителство на този ноя. Как
ще им вдъхна кораж и как ще продължи от тук нататък работа. Добре. В момента те се стремат да върнат, значи аз правих ми среща. Щях да я предложа в наредбата да променим само, да сложим срок, че тези, които са извършили акцизни нарушения, те нямат право да им бъде издаден лиценз. Но това важи от тук нататък. Защото всичките са хващани. Те сега са направили, пак на текст са направили да отпадне въобще този текст. И ние пак трябва да ходим, да сложим на всяк магазин, на всеки такова да сложим по един митничар или по един полицай да ги следи. Докато обратното в цял свят е така. Поне знаеш, че му отнемат лиценза. От тук нататък ще гледа бутилка по бутилка и няма да допусне да му вляза, защото ще загуби за цялата верига в цялата си страна. И тогава няма нужда да пращаш на всеки един магазин митничар да следи. Една ненадейна проверка, той знае, че загубва на територията на цялата страна. И така действат в цял свят. Като бях той с хората говорих, и вика, правите неща, които са били в 70-те години. Може да назначим 50 000 митничари да проверят. Да. Трябва да бъдат други мерките, да водят до това, че ти да не смееш да извършиш това деяние. И ние това направихме и започва да дава резултати. Не ме е ясно атаките. Правя на кращата. Защо МВР се включи от другата страна? Защо Булгартабак ще прави МВР? Булгартабак е държавно предприятие. То винаги трябва да бъде под наблюдението и на ДАНС и на МВР. Защото държавното предприятие може да станат злоупотреби. В частното частника се следи и няма как някой да му открадне парите. Да, разбира. Не е лоша идея да звънеш на Бойко и просто да... И тогава като звънна, т.е. на думата и няма какво да се притесняваш, но това именно, просто му кажи, аз утре идвам. Аз ще ида като се върна там в понеделник, вечерта ще отида при него, защото ще знам. Това ще бъде последното в вторник. Аз дали меко ще говоря или ще започна факт по факт нещата като такива каквито. Това е добра идея. Защото иначе няма да свърши. Разбирате се. Няма да свърши. Е безсмислено. Добре. Добре. Ще му се бада, ако иска да разговаря. Поред мен е по-добре. В понеделник. Добре, защото ние се бяхме избрали, ние сте утре вечер да се видим. Ние се видим утре вечер. Толкова има възможност как и той за 5 минути да бъде. Аз исках да... Не е лошо утре вечер всъщност с него да се види. Звъни му, питай дали мога да се видиш утре около към 8 примерно с него. Ако е така, и аз си направя моята програма. Защото аз ще видя кога има утре автобус. Утре сигурно към 2 часа ще го взема. 5 часа към 7 ще бъда в София, ще се върна. Звъни му, т.е. настроение днес и му кажи дали мога да го видиш утре в 8. Да му разкажеш за това за големия кораб. Аз му споменах днес, че има такова нещо, но още не е излизало. Просто да му разкажеш за това и оттам на другата тема. И вие трябва да го обявите, защото те ще го обявят. Аз на него съм му казал, това е важното. Той като го знае пръв, аз още вчера му казах. Аз ще го обявя утре, но е хубаво ти да му кажеш подробности. И просто му звъни и му кажи утре в 8 дали може да се видим. Не знам дали ще ми дигне. Ще му звънна да се договоря. Не пробвай. Ще пробвам, какво да направя. Пробвай и ми кажи. Звъни ми след това. Добре, а да му кажа, че 8:30 ще имаме среща с такова възможно. Да, кажи ми. Добре, разбира. Айде, чао. Айде, чао.